Следващото видео в Тенерифе, най-големият остров от Канарските острови на 13 декември 2015 година. Това е къде е долу човечето, което се правеше на паметник. Отиде да се поиска по-малко. Лас Америкас, прекрасно местенце. 12 месеца лят, holy moly. Малата местенци. Ей, къде човечето там отива да се къпи. Човечето паметник. Е, къде е среща моето ресторанче, което е за продаване точно до Макдоналдс и което разработвам в момента. Красотище! Морето се изтегли около 10-15 метра навътре, океана. Къде изчезна тая водичка? Просто се изтегли. Точно на 8. На 8 ли беше? На 8 или 9. Между 8 и 10 се изтегли. Е, как се личи до къде е била водата до това мокрото. 15 метра, holy moly! Това са огромни количества вода. Просто изчезнаха.